паспорт. Паспорта ще го показваш на други. Do you speak English? English не разбирам. Виж какво намерих. Кво е това? И какво ще го правиш? Еми ти си кметица, ти кажи. Аз какво да правя? Не ме интересува. Къде го набутам това африканец? Аз съм учителка. Бях. Съкратиха ме, защото вече няма деца. Що ги ядеш, бе? Нали ти казах, че са люти? Нещо става. При нещо... Какво да направя? Good evening. Ей, сега се подпалихме. Абе, ти знаеш ли радикалния ислямизъм как е напъплил там из Африка? Hello. Nice to see you. Обижда? Да. Май, ти мани това ми. Кой мога ни гарантира, че измежду тях няма терористи? Ти си гледай работата. Голями наци. Ще пратя момчета да го приберат. Няма как. Няма да го пусна. Срещу държавата на зелите. Според закона, държавата съм аз. Когато спазвах закона, живеех като скот. Сега съм извън него и живея добре. Що така се получава? Писна ми да ме е страх. Ей, голяма жена си. Ела, и си го взими.